Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Микибеги и сега ще направя това е книгата. От тук са медалите, квестовете, историята, да се ги апгрейд на нещата. YouTube не знам какво е пък. Както да е, тук имат много светове и аз ще почна от първия. От този път. Сигурно от миналия клип сте го виждали. Чакай малко. Накъде трябва да ходя, мъка? Ага. От Артикс. Добре. Абе, защо сам? О май гад. 1 от 10. Добре, да почвам. Добре. Бум. Какво? Добре. Гадното е, че не винаги ще мога да го взимам, но все пак са по-малко живот. Опа. Не. Уф. Много бърстика става. Бум. Аре, убий го. Брутал сложно. Я да го видим този бруталното. Мембо. Бот ми кеф повече. Чакай. Нема също си. Давай. Добре. Голда е ето тук. Това е тук да си купиш такива клас, дрехи, такива амулети. И също по-нататък ще правя PvP, да? Не е много сигурно дали ще правя. Има също такива да правя с хейлър, някакви такива. Има клас хейлър, който да хелва. И различни. Но по-нататък ще ги има. По-нататък ще ги спечеля. Не. Не, аре, не, молята. Да. Сега какво спечелих? Какъв е този чук? То даже не е чук, но как е да? Все още не sé какво е. Тези? Да. Там има. Бум.
О! А те ще ме убият. Аз ще умра. О. Добре, значи... Добре, така един. Добре. И ако искате да играете с мене Counter-Strike Global Offensive, ми пишете в Steam. Моето Steam име е Троми. Също сега съм много добър в CS. Но да не се отклонявам темата, сега не снимам на CSGO, снимам на Акюто. Да. Давай. Добре, 2000... Тук имам 2000, добре. Сега. Айс. О, за 3 лева, даже. Чуко се услада. Договор с Артикс. Добре. Darling Giant. Където са? Там може би? Ого. Какво прави пътленци? Да, давам всякаква атака. Иначе... Бум, умре. Това ще си улича графиките. Много е гадно. Левоп и нахлюк това място би трябвало. Да, ще отида в Баталон. Ето тук е центъра, където се спамваме. Уау. Не. Ау, ладно. Не. Е, сигурно на медиум. Нещо няма да... Тук нищо. О, я какой-то. Нямам толкова пари. О, какво има този продал? Нищо. Искам армор. Ме интересува. Кратката ще си оставя, но интересува ме армор.
Сериозно. Не. Абе. Тук е шопа. Тоест базар, май. Би трябвало. Югар. Това е нещо като базар, да. Защото тук има всякакви неща. Weapon shop. Да е. Не, нямам. Да. Сигурно ще го купя за файтър. Айде, нещо. Опа, слех, май. Айде, тук надолу ще да. Simple green. Оу. Абе, човече. Ох. Какво? Кому изхвърля, бе? Понякога тази игра става много бързо. Той не се тъпто. Много ме нервира. Шоп. Weapon. Аха, тук има бойче. Да се взема за 5 лева. Опа. Какой ти е? Blacksmith? Не. Сякаш ми харесва първото. Не. То шок не ми харесва. Суорт не ми харесва. Този. Може би този. О, да. Тук нямам. Нямам. От които са скъпни. Айде. И всичко ще бъде от този клип и до скоро.